Как се казва твоето куче? Шърли. На колко години е? 6. Кога се занимаваш с него? Когато стана на няколко месеца, Почна да го обучаваш. Да я тренирам. Тя доста бързо се научи и сега само с поглед знае какво искам да Супер, направя. може ли да ни покажеш нещо с нея? Какво би казала, важно ли е обучението на кучета? Ако кучето не е обучено, няма да знае да сяда, да ляга. Най-важните неща. Да. Колко послушно е твоето куче от 1 до 10? Според мен е 10. Супер, много ти благодаря. Кой е най-интересният трик, който може твоето куче? Напиши в коментара.